Здравейте, аз съм Надежда и днес ще ви представя две жени, които са убили собствените си деца. Останете с клипа. Защо не спаси бебето? Нямах възможност. Тя е доста силна жена и властна. Тя ме накара да го занеса навън и наблюдаваше през прозорец. Представи ни се. Кристина. За какво си в затвора? Аз съм за убийство. Защо го направи? Как го направи? Неосъзнателно. Постъпка не знам как ще стане. Бих я доса на нещо. Неосъзнателно го направи. Не знах, че ще стане така. И как неосъзнателно уби собственото си дете? Някои по погрешки го удари по гърбенците, имаше там 3-4 белези. С какво го удари? Това на полицията. На 27-ма го намераха. А ти кога роди? На втори. На втори? Да. Минаваше ли покрай чувала? Не. Нарочно ли? Просто нямаше работа там? Не, просто нямаше път там вече. Отзад. Но и ме беше тежко. Гадно. А чувал беше ли покрит нещо или просто беше оставен на земята? Не. Къде беше? Къде беше чувал? Назад. На земята ли беше оставен или върху нещо? На снега. На снега. Кой показа на полицията къде е бебето? Аз. Полицията като го намеря, ти видя ли? Видял, обаче бях много притеснен. Какво видял? Бях притеснен тогава. Ставим ви Красимира. Убила 6 годишния си син с ръжен. Тежка и студена стомана. Точно каквото е и сърцето й. Красимира била изнервена през този ден. Някаква бележка за някакви дърва липсвала. А още повече се изнервила, когато 6-годишният син Красимир, изхождайки се на цокалото, от някъде изнамерва нейното червило и го щупва, размазва го по пода, нейни думи. Това я изкарало извън нерви. Тя не знаела какво прави. Взима ръжена и нанася серия от брутални, жестоки удари по гърба на детето. И краят е фатален. Самата Красимира не е проронила нито една сълза за четото си. Нейни думи са, че тя била оплашена, шокирана. Не знаела какво се случва около нея. Но веднага, щом попаднала в затвора, тя заплакала. Страдала за себе си. На въпроса какво ще прави след като излезе от затвора, тя казва: ще живея. Нали няма деца вече? Няма кой да ми пречи. Това е един социопат. Студен човек със студено сърце. Подробности вижте от клипа. Как се казваш? Откъде си? Казвам се Христина. От Плевенските села. Ми влезнам в затвора на 25, сега съм на 37. Съжаляваш ли за случилото се? Не съжалявам. Не вярвам, че ще стане така. Не съм го направила нарочно. Има ги много такива като мен. Мислиш ли, че това те оправдава? Без да исках. Искрено съжалявам. Защо го направи? Каква беше причината? Все ще има за какво да е го направила. За една бележка, дето от социални помощи. И заради повреденото червило? Тези двете неща. Какво толкова направи детето на червилото, че ти да го убиеш? В гърнецето, дето пишкаше там. Щупи го и. И ти се ядоса и взе ръжена. Да, ядосах се. Дето ви обясниха кога за печката. Имах един ръжен и без да исках го удариха само няколко пъти по гърбенцето и само там имаше белези. На друго място не. Колко пъти го удари с ръжена? Три пъти, не повече. След това я оставиха ръжена. Пищеше, оплакваше се, викаше. Как ще живееш от тук насетне? Ще живея самичка, след като няма деца при мене. Лесно, няма кой да ми притеснява. Мъжът ми е вече женен в момента, има при него 3 деца.
Ще видим да се оправим някакси. Не знам кое повече ме шокира. Непокизма или безразличието на Красимира, докато говори за умъртвеното си дете. Умъртвено от самата нея. Сръже. Заради едно червило. Смяташ ли се за лош човек? Аз съм добро момиче, нека нямам такива проблеми. Тъжна ли си? Страдаш ли за малкия Красимир? Не съм много тъжна, защото аз вече от самото начало плаха, защото ми беше много трудно и тежко. Плачеш ли за нещо? Еми, в самото начало плаха. За какво? Как ще изкарам такава голяма присъда? Значи страда за себе си. Ми, когато ми стане тежко, че нямам родители, сама съм, нямам подкрепа от никого. А когато уби Красимир, защо не си плакала? Те нещото бяха се изплашила, защото се бяха изплашила и нервена, и стръпна, не знаех какво правя. Кой го погреба? Сестра ми каза, че го е погребала на староселце на нашите гробища. Ми е казала, че се е погрижила за него. На 5 април го е погребала сестра ми, пък аз бях на племя във ареста. Къде е Красимир сега? Би трябвало в раето, добро детенце, умно. А ти страхуваш ли се? Може би фада, не знам. Няма е страх, какво мога да направя? Казваш, че е психически си здрава. Обаче си спала с малкия Красимир след като си го убила. Да. Защо го направи? Как стана това? И какво да правя? Оди да се оплакна в поликлиниката на самнатам, да дърят да видят, че детето ни е добре на самнатам. Ма то стана 5 часа след обед, пък нашата поликлиника, болницата в момента точно това време затваря. Нямаше никой. Нямах на кого да кажа и се прибрах къщи, какво да правя. На сутринта отидах и се оплаках и в този момент ме задържа, че детето ми почина на самнатам. Сама ли живееше с Красимир? Къде беше баща му? Красимир и аз тогава мъжа ми има изгоре в Първи Племенско и сами живеехме на Староселци Племенско. Значи си била сама и се изнервила от самотата. Да, и в ефята си, нали знаеш? Ми не, не го разбирам. Трудно ми е да повярвам, че си убила детето си само заради едно червило. А ти, нали, и те малки не разбираш? Да, така е. Ти като беше малка, беше ли бита от родителите си? Малко. Родителите ми, ама повече ме пазеше баща ми. И с какво те биеха? С ръжен ли, както ти би малкия Красимир? С пръчка. През ръцете, през дупето, като бях. Не ли сети, че като го удря с тежкия ръжен по гърба, можеш да го убиеш? Тогава не бях видена. А по принцип, биеше ли го? А като излезеш от затвора, другите деца ще ги биеш ли? Не. Обещаваш ли? Да посягам с нищо. Наричат ли те тук в затвора убийца? Не ми дават около целия затвора от първоначално, така ми казах. Убийца. Убийца на само там, а сега вече се окрутиха нещо. Представим ви Невена. Жената, която уби собственото си бебе. По жесток и мъчителен начин. Веднага, щом ражда красиво, здраво момиченце, Невена, по нейни думи, го увива в някакъв парцал. Полага тялото му в някакво чувалче и отива и го изхвърля на двора. Изхвърля, може би е силна дума. Полага бебето на двора. В студения сняг. В кучешкия студ. Оставя бебето да замръзне, да плаче, да пищи, да се надява някой да го спаси и се прибира вътре на топло. Това е една майка със студено сърце. Невено. След като оставя бебето и се прибира на топло, бебето, вкоченено от студ, умира вследствие на замръзване. А Красимира така и не си прави труда да отиде и да види бебето. След като то умира, тя не отива да прибере тялото му. Тялото ми е открито от полицаите едва след почти цял месец. На съответните органи се е обадил кметът на селото. Подробности и разказът на Невена вижте от самия клип.
Здравей, Невена! Здрасти! Това ти е първото интервю. Защо до сега не се съгласяваше на интервюто? Страхувах се. От какво? От майка си. Ако бях тогава говорила вкъщи, можеше да ме изгони. Кога разбра, че си бременна? На късен етап разбрах, че съм бременна. Каза ли на бащата, че си бременна? Не. А той разбра ли? После разбра. Защо изостави бебето? Не го ли искаше? Исках децата, но майка ме заплашва. Казаха, че не иска трето копе, да трето циганче вкъщи. Ако се появи, да се вземам малкия син и да изчезвам от вкъщи. И какво точно искаше от теб? Не го искаше тя. Казаше, че не да го оставя, не да го изхвърля метално зад къщата. Значи го планувахте? Да. И смяташе се случва същото, нали? Ако кажа някъде. Кога роди? Черта. Беше късно, има моменти, които не си ги спомням. Това било, кога е ставало. Сама ли роди? Да, но после и тя дойде. После и тя дойде в тая стая другата, защото там и беше легена, където ходеше до туалетна. И тя ме каза, че ако кажа някъде какво е станало, ще ме заколи, ще ме изслеши. Бебето плачеше ли? Не, не го чух веднага. Момче или момиче беше? Не видях, просто бях в стрес, защото тя постоянно ме заплашваше. Постоянно бях на... положена на физически и психически тормоз от нея. А баща ти, той къде беше? Знаеш ли за бременността ти? Ние нямаме контакт с баща ми. Тя го изолярваше. Ние живеехме с нея горе. Едната стая с тя и децата. Не даваше, нали, да спя в отделна стая с децата. Искаше постоянно да съм е под ръка. Как се издържахте? Аз получавах детски помощи и от време на време така хората ме викаха на частно да работя. И тя вземаше пенсия. Баща ме долу спеше в малката кухня на течение на студено, гладен. И не даваше да го пера, не му даваше ядене. Като ходеше някъде да работи, така било за 2 лева, за 5 лева. Пръвяка го до прозореца, вземе му парите и така. Това е било цял живот. Как решихте да изхвърлите бебето? Тя не го искаше, но сега, ако не както сама, ако не бях временно бях родила, нямаше да постъпя така, щях да се го гледам. Кой изхвърли бебето? Еми тя го сложи там в нещо, доколкото се спомняме. Ме накара да го оставя отзади. После каза да го сложа в чувал и да мълча, защото и смираше да се случи същото. Какво увихте бебето? То плачеше ли в чувала? Мисля, че го уви. Не видях, аз бях шок и стресната. Моменти, които не си ги спомням, само се спомням думите, когато ме заплаша, нали, да мълча, да не казвам. През цялата временност казваше да не казвам на хората в село, че съм бременна. Как по същия начин ме заплашваше, нали? Майка ти упражняваше ли физическо насилие на теб и децата ти? Да. Метка просто като станеш агресивна, дори и големия сън като се роди, пак живеехме с него в тормоз. Постоянно пцуваше.